Обичам те, защото с теб се чувствам жив. Обичам те, защото направи живота ми красив. Обичам те, всяка една секунда, всеки миг. Обичам те, както обичам прекрасния ти лик. Обичам те, когато влюбено гледаш на очите. Обичам те, в тази връзка няма ги лъжите. Обичам те, защото излекува раната в сърцето. Обичам те безкрайно 3 метра над небето. Обичам те в самата и прекрасния ти глас. Обичам те до бока, обичам всичко покрай нас. Обичам те, както птиците обичат пролета.